bliših me da napravim restaurant week sa stva zapomni što se slogan 25 restoranta za 25 leva. 25 restoranta predlagat set menu od 3 stepeno za 25 leva, което во всички ти ресторанти това е най-малко 50% под цената, която иначе струват тези продукти в менюто, в някои случаи дори половината цена. Искаме хората да имат възможност да излизат в продължение на една седмица, да открият нови ресторанти. Дори лично за мене участват ресторанти, които не ги познавах преди това. Да открият нови ресторанти, нови вкусове, нови преживявания да имат. И по този начин да стане една приятна, весела и вълнуваща атмосфера по самите ресторанти.